Махлинский, истинный Махлинский, ложись, Махлинский адрес, код Махлинеца в Орви, Махлинский преступления, за Махлинский пари, Махлинска среща скуки, ты Махлинеца корви, Махлинский, истинный Махлинский, ложись, Махлинский адрес, код Махлинеца в Орви, Махлинский преступления, за Махлинский пари, Махлинска среща скуки, ты Махлинеца корви, слеза от Махвата, бестя от мен, от Махвата сам научен, и с Махвата сам кален, дори да сам майстор, походката е ген, смених много чудовища, нещо каден ден, ама нямаме проблем, защото пак си дерем, не с Махлинските афери, в Махалата всеки ден, не ги търсим да лавери, винаги на схем, мази, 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 като крем, Адидас, горничка, или Найк, това са манти, бяхме лекоци,